С Румен се запознахме 2012 година по време на честването на 100 годишнината на Ботев в Пловдив. Бях разбрал в последния момент, че има такова нещо в Пловдив и то не е тържествената част концертна, а че ще има изложба, на която ще бъде представена и книга за 100 години Ботев в Пловдив. До тогава аз го знаех само като име, не сме се познавали. С доста мрънкане от страна на ръководителите в редакцията, тъй като в последния момент взех решение да отида. В крайна сметка бях в Пловдив, там се запознахме с него. Покойният колега Николай Божанов тогава ме заведе на изложбата. Румен едва ли помни, защото тогава съм бил и по-малък и не толкова известен, но успя да ми разпише една книга. Интересът тогава беше много голям, както можеше и да се очаква, и бях много приятно изненадан от първо самото качество на книгата, много неща, които тогава бяха неизвестни. В крайна сметка интернета го имаше, но не е това, което е в момента, и все още книгите бяха основния източник, по който може да си набавиш някаква информация. И от този момент датира познанството ни. Вече в течение на годините успя да се развие и до работно сътрудничество. Това е най-хубавото нещо, което се случва. Човек, който до сега го познаваш само задочно, чрез неговата работа да му станеш и колега. С Румен успяхме да направим заедно немалко неща за българския футбол, колкото е скромно да звучи, като ще му бъда благодарен за това, че подпомогна книгата за историята на купата, макар да се включи на по-късен етап. За съжаление, неговата работа така и не успя да намери приложение в хартиеното издание по технологични причини, но така или иначе оказа ми много сериозна помощ. А след това вече, когато двамата успяхме да бъдем част от авторския колектив на две, смея да кажа, крайъгълни книги за българския футбол. Едната е 100 години организиран футбол в България, другата е Века на лъвовете за историята на националния отбор. Това смея да твърдя, че са издания, които ще останат и за годините напред. Погрижих се и те са част вече от библиотеката на FIFA в Цюрих, така че може да се каже, че съвместната ни работа е дала своите плодове и хората, които имат намерение в бъдеще да се занимават с история на българския футбол, ще имат също така възможност да стъпят на нещо. Скромният ми принос там е, че успях да бъда рецензент, да прегледам текста и също така и до някъде и да промотирам книгата сред някои от замесените лица. Мога да кажа, например, че един Петър Александров беше изключително приятно изненадан, че някой се е сетил да направи подобна книга. И Румен смятам, че със своето досегашно творчество е показал, че е един съвестен човек, който работи не само за да се покрие миналото, но и да се изгради бъдещето на българския футбол и естествено на любимия му Ботев Пловдив. Нашите взаимоотношения имат и един по-интересен контекст, тъй като вече е 6-та година, даже повече, организираме един футболен квиз в София, в който той, благодаря му за което, взима редовно участие. Хубаво и по-младите да използват тази възможност, че имат шанса да комуникират с него и да попият малко или много от това, което той през годините е събирал и систематизирал не само в своите книги, но и в своята глава. Когато Румен се захвана да пише за женски футбол, аз до някъде бях изненадан, защото си спомням, когато бяха нашите дискусии за книгата 100 години организиран футбол в България и когато предложих да има глава за женския футбол, останалите хора, които присъстваха, ме погледнаха малко изненадано и да не кажа иронично, преди 4 години още когато се обсъждаше, но така или иначе той се нае да направи тази част от книгата. Естествено там е получил възможност да